И малко сме си пак в София. Чудото. Не знам на какво да го нарека. При еднопосочна улица, двупосочно движение с велосипеди, паркоместата 30% останали от съществуващите. Тия хора не са учили грам по тази специалност. Това е голям проблем навсякъде по света, в България особено. Хора, които не разбират от нещо, да имат мнение и да го и налагат. Нали? Моето средно образование е пътно строителство, пътно-строителна техника и бил съм началник производство на пътни знаци и маркировка. Много съм навътре в темата. Хората са учили. Чудесно. Може да са лекари, може да са адвокати, но не са инженери, нищо не разбират от пътно строителство. Просто са усвоили пак еврофондовете. Тук е поредното показателно доказателство, че парите се усвояват, прави се нещо показно, абсолютно нефункционално, непрактично и в ущърб на большинството хора. Включително на самите колоездачи. Като виден такъв, пак мнението ми е меродавно, не е практично за велосипедисти. Тротинетките не ги коментирам, защото може би умишлено не ги вкарват в нито една от категориите. Там имам пак особено мнение. Самите тротинетки, естествено, както и колелетата и автомобилите, не са проблем. Проблем са водачите. Винаги и само зад кормилното устройство. Така, безумие по пътищата. Днеска трафика е добър. Ето сега човека спира, но не слиза от колелото. От водаче. Понеже шофирам и не е редно да движа телефона. Затова не ви го показах. Така малко повече говоря, не се вижда това, което е проблем, но тези, които са в София или гости на столицата, знаят за какво става въпрос. Една огромна, буквално 5-лентова улица е добутана до 2 ленти, които на моменти се преливат в една. Защото колите, които зареждат или спират за малко, заемат обикновено най-лявата лента и 5-лентов булевард, специално преди години направено еднопосочен. 80-те години с Васил Левски ги направиха еднопосочни, за да са по-широки и по-лесни за преминаване. Го добутаха до еднопосочна уличка в краен квартал.